Казвам се Малина Маринова и съм старши менеджер в финансовият отдел на Progress Software EAD. Също така съм част от лидерският екип на българската компания. Е годината, в която спечелих наградата CFO of the Year за цялостен принос. Наградата е едно изключително признание за моите усилия и усилията на целият екип, който полагахме в продължение на години, за да структурираме и да надградим финансовата функция, така че да бъде в полза на все по-бързо растящият бизнес. Помням си, че церемонията по награждаването беше в края на един работен ден, вечерта. Аз не бях сигурна дали ще мога да присъствам, но когато организаторите ми се обадиха в деня на събитието да попитат за потвърждение, просто си казах, може би да има приятна изненада. 22. Това са годините на моят професионален път до тук. Започнах да работя като стажант през далечната 2001 година, като след това продължих в областта на финансите и съм все още там вече 16 години. Бих искала малко да зумна върху числото 16, което е професионалният ми път в областта на финансите. Интересното е, че всичките тези 16 години съм в една и съща компания, но тя явно се трансформираше през този период. Интересно за мен и предизвикателно беше да водя финансовата функция в периода на доста динамичен глобален растеж на български стартап, който се трансформира в установен глобален бизнес и който беше придобит от американска публична компания за рекордна за Югоизточна Европа сделка. Цялото това преживяване беше като един ролеркостер, изключително наситено, много учене в крачка, много предизвикателства и буквално ме остави без дъх. 5 е броят на градовете, в които съм живяла поне месец. Бих искала да споменя моя роден град Видин, където съм родена и израснала. Помням си го зелен, китен, пълен с хора и се надявам в близко бъдеще отново да е така. Живяла съм също в Букурещ, Будапеща, в Благоевград, където следвах и в едно градче в Щатите. 35 е броят на държавите, които съм посетила по служебни или лични причини. Споменавам го тук, защото за мен пътуването е учително зареждащо, разширява кръгозора и прави човек по-космополитен. Дори само посещаването на различни места и култури дава изключително целен опит. 4 е броят на годините, в които следвах в бакалавърската програма на Американският университет в България. За мен тези години са изключително ценни и решението ми да кандидатствам в Американския университет в България и приемат ми там бяха ключови за почти всичко, което последва за мен в професионален и личен план. Най-ценното, което остави в мен Американският университет, това е новият, различен от досегашния ми начин на мислене, иновативен подход към решаване на проблеми, което се доказа през годините като много ценен опит за справяне с предизвикателствата в света, в който живеем. И другото ценно, което запазих от университета, това са познанствата ми с хората, с които споделях студентските години, изключително стойностни, смислени, хора, които все още са част от най-близкото ми обкръжение. 2. Това е броят на децата, които имам с съпругът ми. Сливи родители сме на дъщеря, която ще навърши 6 години скоро и на син, който е на 4 години. Те ни носят ежедневна радост, динамика, смисъл и много шум. В такава възраст са, че са още малки, изискват повече внимание и грижи, но е изключително удовлетворяващо, когато ги гледаме всеки ден, как научават нови неща, стават по-самостоятелни и все по-малко се нуждаят от нас. Родителството е невероятно пътешествие.